Как да се справите с констипацията или запека? Запека е често срещано явление през втория триместър и за да се справите с него, трябва да ядете много пресни плодове, зеленчуци, фибри, да приемете повече течности. Регулярните физически упражнения подобряват циркулацията на цялото тяло и също намаляват вероятността от развитие на констипация. Запекът може също да е сериозен и да се наложи консултация с вашия лекар, който да ви предпише безопасни за бременността ви медикаменти.